Здравейте! Както се вижда, нов сезон на StarCraft започна. Вече имам 7 победи. Една от тях беше страхотната победа, която много беше яд, че не записах и заради това реших пак да се върна в записването на видеа. Тук ще запиша някоя епична победа от този сорт. Едната от тях беше за първ път в живота се спрях. Void Ray Rush пред моята база, който последва DT Rush. Не знам дали е ръждено Dark Templar и аз въпреки това се усетих, защото знам, всички мисля, обаче протосите са ми толкова ясни. Сега ще видим, не? Но да, една от тези 7 победи беше такава. Направил съм малко игри. Миналия сезон го завърших с 400 бонус точки, защото просто не играх толкова много време. Така че съм леко ръждясал, но да видим. Директно се пускаме на стълбата, този път няма да загрявам, защото просто го чувствам. И така. Не съм променил много тактиките, бях подготвил някакви по-шантави, но понеже съм извън... няма много практика. В момента няма да пробвам нещо ново. Днескашното видео пак, надявам се, 2-3 игри, по-скоро 2 ако са дълги. И да видим. Какво ще се случи. Сега е неделя, обяд някъде. Това означава, че предимно българска и руска аудитория най-вероятно ще има по серверите. Пък може и западноевропейска, но понеже е неделя. Да. Доста по-малко хора има. Така, започваме играта. Стискате палци да не терен. А, рандом. Добре, 33,3% в период. Шанс да е терен, да видим. Нека да бъда учтив и аз в началото. Не знам дали сте гледали наскоро GSL. Една от картите, които не играем сега. Имаше един огромен бък, в който можеше с един пилон да се блокне цялата рампа и тук долу. Просто сега това се сетих, защото тази рампа е доста широка, очевидно не може. Така, пак, сега пробвам да утилизирам малка... Същото е рандом. Пробвам да утилизирам малка нова стратегия, която бързо правя две мини, после последват два либератора. И учитващо супер много хора просто не могат да се справят с Widowmine. Увлечи се, че механиката ми нещо куца в момента. Както казах, раздясал съм. Ето, да, в някои секунди вече забравих... За два или три пъти да пусна СВ-та, това ще ми коства супер много. Забравих и това. Вече правя нова стратегия, която пускам рафинерия преди въобще да е готова бараката. И забавя малко команд центъра, защото... просто много... Много билдовете са някакви много... На противниците са много... Rush prone. Да, един... СВ, не е. Добре, това малко променя нещата. Би трябвало новата ми стратегия да не... Да не е толкова... адаптирана срещу терен върсъс терен, но да видим. Така, сега взимам едното СВ тук. Правя фактори. И ето това СВ идва да ми направи... Второ ЦЦ. SCVs, they're under attack. Command center got better. Oh no. What's it worth? Not enough minerals. All right. That's all. Minerals now. Get them. This is a party. Not enough minerals. Я пуснах рипер малко море преди да пообикаля, защото ей, това ще го направя. Добре. Много въркване, много глупости. Много ме разсейвате тия... своеволия, така да ги нареча на моите противници.
Добре. Все пак ще дойде да направим някакъв тип скаутинг. Добре, нека да пробвам. Може и да стане сега. Уйдем майн дроп. Но трябва бързо. Additional supply depots are required. More shoebox depot thingies needed. Additional supply depots are required. Sure thing. Какво стане? Вижда се как механиката ми просто е скандално зле. Така... Днеска усещам, че ще падам яко! Your command center upgrade is complete. Not enough minerals. Добре. Our base is under attack. Не. Waiting on you. SCVs, they're under attack. We could use some help here. Bandit. Добре, мисля, че горе долу съм наред. Така... Добре, горе-долу добре се разбих, имайки предвид какво тук ще се случи. Добре, горе-долу, окей. Така... Not enough minerals. SCV ready. Добре. We finished that. Добре, съжалявам малко, тук спрях да говоря, защото като се виждаш беше напрегнато. Сега трябва това, което трябва да правя е някакси да се пазя и да се... Викинги, трябва да правя викинги. Да си структурирам следващата атака и следващата идея в главата, какво трябва да правя. Мисля, че не видях колко SC2 убих, но предполагам неговото мнение беше разсеяно. Аз заради това директно затворих си моята база и директно спрях да мисля какво той прави. Дали тук ме нападна, защото усещах, че това ще е голям win за мен, ако той, бидейки разсеян, спре да... Да, не внимава, буквално. Сега, търти. Е, какво правите, момчета? Добре, ами ще игра стандартно. Някакъв дроп от моя страна, надявайки се малко по-успешен от нормално и с маринки, танкове. Но не знам, наскоро винаги правя някакъв странен рали поинт върху SC2, което много прицаква целият флоу. Now what? Research complete. Нямам много минерали за да си позволявам още
production facilities, но рано или късно ще трябва. По-хубаво рано. Така. Добре, всичко изглежда наред. Така. Е, това момче ще го взема и да направи малко. Да посвърши малко работа. А, така. Добре, мисля, че горе-долу сме. Your command center upgrade. What's going on? The minerals have up and gone. Oh no. You're gonna need a tad bit more. What's so? SCVs, they're under upgrade complete. Finished learning. Добре, как го загубих това? Някой моля ми обясни. Не, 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 добре, добре. А, честно ли говорите? О, не, вие го видяхте. О, не, не. О, не. Ето, ето кива някакви глупости правя в скоро време. Да, отказвам се. Нямам думи. Пускам нова игра. Добре, как мога да взел толкова точки? Виж, колко е напред. Чупана, ММР е счупен. Нямам други думи. Да, както виждате, лошото в Терен vs. Терен е просто, че втора поредна игра, страхотно. Всичко много зависи от позиция. Аз имах чуто, че имах малко по-добра, но той има сиджени танкове долу в дъното. Което съответно означаваше, че аз съм извън всякаква позиция. Добре, сега ще направя нещо по-различно, което съм тествал. Той е малко да обърка моят опонент, ако скаутва, пък и да паза и тази рамка тук. Тук много често скачат рипъри, има някакви прокси рипъри и така нататък. Та да кажем, съм се подготвил за някакъв такъв тип изживяване. Ай, ето ме за миналата игра. Имам чувство, че може по-добре от него се държах в голяма част от... Добре. Ако продължавам така да бъркам основите на играта, няма да са добре нещата, наистина. Може би не трябваше първата игра да е директно в пусната. По този начин. Защо отворих къщичката? Слово мобнах ми тук. Добре, ти този път ще игра по-стандартно TVT, т.е. Вече миналата път Майндроп свърши доста работа. Добре, тренирам Майндроп, това е. Няма да променя стратегията. Излизам от играта с една и съща стратегия. Това не означава, че променям нещо. Това е просто... Тоест, не означавам, че нещо трябва да адаптирам. Аз се уча, стълбата е за това, така че няма какво да... Прекалявам с овертинкване. Така, дърпам пак едно SCV. За да може да имам повече контрол. Трябва да направя едно supply depo. Да, скоро ще тръгна да продюсвам единици повече. Добре, рипъра е дошъл. Така. Ще се това, че може да го взема, но... Аз обичам да ги разкарвам. SCVs, they're under attack. Agreed. What's it worth? On the way.
Е, защо тази рампа е такава? Ай, стига. Не си малко по-странната. Та интеракция с него, отколкото. Добре. Тук те маринки да пазят хода. We finish that add-on. Ка. Тук и ти тук после за поемане на additional load. Go ahead. Go go go. Additional supply depots are required. Права ги. Minerals now. Get them. Not enough minerals. Minerals now. Get them. Добре, няма да правя повече нищо. Така. Така, сега трябва либератори. Бързо, бързо. Not enough minerals. Minerals now. Get them. Ready for pickup? Picking up or dropping off? Not enough minerals. Where's the emergency? Where are you? Let's go. Minerals now. Your command center upgrade is complete. Liberation is at hand. Let's go. ETA. Добре. Not enough minerals. Ха? Minerals now. Вижте колко супер трудно е. I'm going. Our army be scrapping. Yes, sir. Go, go, go. Initiating. As you say. Standing by. Armed and ready. Perfect. Ready to plunder. Ready to... We're returning fire! Not enough minerals. Huh? What's going on? Minerals, now! Get them! Not enough minerals. Вижте как въобще не гледам какво се случва. What a piece of me, boy. Minerals, now! Get them! Добре, отиде тоя. We're returning fire. Go ahead. Така. Ready for dust off. Fueled up, ready to go. Дали да не започна някаква атака? Няма какво да започна атака. Аз нямам стим, каква атака ще правя. Нямам съм. Е, да направя една. SCV ready. Minerals now. Get them. Ще я кажа bolt move. More shoebox depot thingies needed. Спира се. Big job. SCV ready. Additional supply depot. Ready to roll out. More shoebox depot thingies needed. Bad news. Ready to plunder. Minerals now. Get them. SCV. Our SCVs are under attack. Gateway coming through. Made for armed transformations. Where's the emergency? This better be good. Orders.
Search complete. And there. А, така. О, ето, добре, същото се получи, което горе-долу предната игра. Хвана го извън позиция. Смисъл терен, терен, почти всяка игра е това най-важното. Той тръгна да ми... Той е правилно скаутна, че аз имах някаква... Тук що правя на четвърта база. Трета база. Тук що тръгна да се прави че трета база. Аз го хванах извън позиция, когато цялата му армия не беше вкъщи. Шанс. Трябваше, може би, да има... как се казва... Да имаше стена. Така че да не влезна, обаче аз можеше да направя Doom Drop, което почти направих. Всъщност да, само две маринки и един танк влезнаха по нормалния начин. Затова май повечето мразят терен. Всичко трябва да си много aware. Може би, ако не започнеш толкова рано да си агресивен... О, сега ще видим другото. Ето сега ще видим някакъв новата мода на ледъра, на стълбата за чиз от страна на Протус. Good luck, have fun and beat him probably. Залагайте. Not enough minerals. Cannon rush? Може. Void Ray. Aggression. Или просто да прати един стокер на... Така, втората минута един стокер да убие всичко, което имам, защото това се случва постоянно. Разбира се, стокер е супер имбав юнит за първите няколко секунди на играта ми. Така че, тук яко скаут. Тук се тренирам скаутинг абилити си. Горе-долу плана ни е пак същия. Майндроп. Последен от Liberator Harassment. Така, ето сега. Толкова рано проба. Страхотно. Така. Insufficient Vespine gas. We'll butter my biscuit. Така, хубаво, нямам газ. Нали затова съм сложил 6 работника на газ. Добре. Протус. Затварям си вратичката, няма как. И да видим. Какво стана друго? Ей, забравих. Защо събирах толкова газ като... Като не го използвах веднага. Това е просто не загуби играта в момента. Не се шегувам. Така. Добре, важното скаут. Няма да се съсредоточавам да убивам. Добре, в момента в който го казах. Добре, хроно. Втория пилон е долу. Хронобуства нещо. Това е най-вероятно, защото няма нещо. Така. Оле, не знам дали видях какво ще да направя. Ще да пусна всичките си. Така. Какво мислите? Забрах. Добре, сега майндропа ще е доста по-късно, отколкото трябва, защото правих всичките тези шенанигънс. Робо. Фордж. Нямам идея какво означава това. Добре. Доста добър... Reaper Control.
Какво да ви кажа? Камчета, ви идвате тук. А ти искам да затвориш въртичката после. Минералс, нау! Not enough minerals. Така, какво не съм? Не. Ready for dust off. Now talk to me. Така. Не! Mineral field depleted. Let's go. You gonna give me your... In the rear. Your command center, you're gonna need a tad bit more energy. Big job, huh? What's going on? We finished unacceptable build location. Nice. SCV ready. Your forces are under attack. Waiting on you. Life flight. SCV ready. Outstanding. Where's the emergency? Добре. Не видях какво стана, надявам се. Вие сте видели. Мисля, че имаше успех горе-долу от моя страна. Добре, симсите му ти на кино. Забрех либератори. Now what? Така. Go ahead. Woo-hoo! Overdued up, ready to go! SCV ready. A Vespin geyser is required for placement. You're gonna need a tad bit more energy. Your upgrade is done. След това пуснаха го работи, не, разбира се. Това се очаровате от моите супер адванс скил механикс. Not enough minerals. Not enough energy. Не видях той дали направи трета база. Добре, момчета, ти. Първия тук. Need something liberated? Victoria. SCV ready. Ти малко ще изчакаш. Ready to roll out. Add on complete. You scared me. In the rear with the gear. Yes, sir. This better be good. SCV ready. All hands to battle stations. Standing by. Добре, до тук супер. SCV ready. We're returning fire. SCV ready. Go. On my way. You gonna give me SCV ready. Добре, горе-долу. По-добре отколкото си мислих. Така, продължавам с стандартната горе-долу за мен практика. Чайте, за какво да върна в теб, за да реперна. Добре, мисля, че няма повече. Тук. Какво правя? Повече продъкшен, най-вероятно. Повече бараки. Тези бараки. Изглеждаше дълга игра. Разбира се, че supply depots. Да, supply блокам се. Точно на време. Разбира се. More shoebox depots. Много shoebox depots. И впичам в мой стил, просто пращам всичко. Хич не ме интересува. Добре, няма права. Ето, не знам дали видях, тръгнах да... Помислих дали да направя трето, четвърти command center, но все пак, нали, в момента ще атакувам. Таки че...
We finished that update. Mineral field depleted. The minerals have up and gone. That'd be a solid no on this one, Captain. The upgrade is done. Добре. Верно ли? Между другото, това Hero Liberator е... истинското MVP за мен днес. The minerals have up and gone. Rolling! Ready to plunder. And they're out of here. Мисля, че стига за днеска. Не бяха най-красивите игри. Стига сте ме слушали как пъшкам. И така, благодаря за тези, които гледаха. Надявам се по-често да правя някакви такива шантови видеа като това. И така. Хубава вечер, сутрин, обяд или каквото ви предстои. Чао!